Дойде ли петък и началото на септември, се разбира софиянци откъде са. И септември е кошмар вече по пътищата и в последно време, поне в София, задръстванията са начин на живот. Трафика зависи от некадърни шофьори, от блондинки, от аварии. Обаче има много положителни неща в задръстването. Например, да слушаш тъпи радиостанции в колата си. Напротив, хората се опознават, виждат се отблизо, лятото прозорците са отворени, не са пуснати климатиците. Пресмяташ степенността на изнервеност на човека отляво, степенността на изнервеност на човека отдясно и правиш съпоставка с твоята степен на изнервеност. Задръстването е място, където хората показват своите автомобили. Когато седиш в един Голф двойка и отсреща някой те гледа от един Кайен, правиш съпоставка. Така много от задръстванията са причинени именно от катастрофи, от происшествия. Леки руси отрасквания. Леки руси отрасквания. Да. Аз въобще не съм съгласна, че има някакъв чар в задръстванията. Задръстванията не могат да бъдат повод за запознанство. Секса е това. И други приятни неща има в задръстването. Това, че човек се сеща за себе си и се отпуска в колата, за да си мисли за приятни неща. Как ще се отпуска да си мисли за приятни неща, като наоколо има водопад от клаксони, покотевици, миризма, шумове? Какво му е приятно? Освен това, човек винаги бърза. И чакай сега, Зюмбюле. В София, айде сега да погледнем фактите. Челно така някак си, нали? Фронтално. Да, също носи факти. Добре, че... после сега твоите факти. Първо аз да извада моите факти, после ти ще вадиш каквото имаш. Значи първо в София 1 километър пеша се изминава за 15 минути, с колело за 5 минути, а с автомобил за колко? За 40 минути, ако имаш късмет. Това е до някъде може би си права, но пък много хора закъсняват за работа и загубите са над 114 милиона лева. Заради задръстванията. Допълнителен разход на горива 230 милиона лева, замърсяване на въздуха 26 хиляди лева, загуби от забавена дистрибуция 90 милиона лева. Къде са тези пари? Невероятно, много скоро ще има Министерство на задръстванията, министър по задръстванията и правителство, което ще се занимава специално с задръстванията. Те ще имат вила на задръстванията и ще почиват задръстено на морето. И ще ядат задръстени кебабчета от по 25 стотинки парчета в Народното събрание, в ресторанта на Народното събрание. Ти задръстен ли си? Това ще да ти кажа, че много лесно се подвежда разговор с блондинка в задръстване. Аз те попитах, ти задръстен ли? И казваш, виж колко сме задръстени в момента, какво ще кажеш да се отпуснем след това. И да гръмнем като спукана канализация. Да. Първо, българин има някаква маниакална пристрастеност към автомобила си, който в повечето случаи е една дърта кошница, която струва 1000-1500 лева. Евро в случая. Вече евро, преди струваше лева. Ами сега си е лева. За 1000 лева може да си купиш някакъв казан там, който да... благодаря. И аз благодаря. За 10 000 лева си купа казан. Трябва да има стриптиз в градския транспорт. Пип шоу. Това е добра идея. Точно така. Много хора ще ползват, много хора с вратовръзки ще ползват градски транспорт. Именно, но освен стриптиза трябва малко да бъде и по-чистичко. Когато вече има стриптиз, няма как да е чисто. Няма как да е чисто и нито един мъж няма да е с почтени намерения в градския транспорт. Точно така. А с паркирането? Смяташ ли, че селяни паркират адски зле в София? Да се продават пуганки и да се прожекира кино в метрото. Но той е 3 спирки метрото. Какво правим с четвъртата? Например, в София, ако решиш да си пешеходстваш от квартал Свобода до центъра, няма как да го направиш. Просто няма къде да вървиш. Къде? От Свобода до центъра не можеш да стигнеш пеша в София. Квартал Свобода? Квартал Свобода, да. Това наистина е така, но това е за да се ограничи достъпа на чуждестранни граждани без документи до центъра на София. Които чуждестранни граждани населяват обикновено Свобода. Точно така. Квартал Свобода е населен изключително. Зимбюле, ти къде живееш? В центъра. Центъра? Самия център. На пъпа на центъра, на опашката на коня. Добре, до сега не са ли те били? Защо да ме бият? Аз защото дразниш с това буддийско спокойствие, което демонстрираш. Даже на мен сега ми да те ударя. Задръстванията владяват просто. Те са ужасен разход на време. Зависи те са времепоглъщащи много. Кой е казал, че времето... Материята на живота е времето. Единствено американците смятат, че времето е пари. Те
Времето не е пари, времето въобще не съществува като понятие. Ти нали знаеш, че енергията е равна на масата по ускорението? Верно ли бе? Еми да, не на масата по времето. Времето е пространство, единица мярка за преодоляване на пространство в задръстванията. Една мисъл, за да стигне от точка А до точка Б, минава през хиляди задръствания и се ударя напред-назад. Направо се хипнотизирах тук от един улей между пътните ти два зъба, ако можеш и Софийските улици да са толкова проходими. Това е жестоко, браво.